моите зрънчички, може да се хванете така зрънчички. Ти ще планирая зрънчички. Не, ти ще хванеш ни живо зрънка. Не, ти хвани живо зрънка. Не, ти хвани живо зрънка. Остави този пъстък. Ще подай ръка на мен. Дай ръка на мен. Мони Бобо, хванете се. Който си чуе името, се пуска от кръгчето и напръсти. Аз сядам много внимателно, без да вдига никакъв шум. Аз казвам имена. Вижте, това е една картина с едно сърце. И тук са написани вътре числа. Хвърляме дарчето и отцветяваме това число, което ни се падне. Само това сърце. Всеки от нас си отцветява сърчица. Играта ще продължи, докато отцветим цялото сърце и после може да отцветим цялата картина и да я дорисуваме и да си я закачиме там на мястото на зимната картина. Искате? Еми ще направим още неща. Добре, аз започвам първа. Аз си взимам. Взимате си пастелчета. Аз си взимам. Ето, аз съм си взела. Добре, сега ще ми помагате. Така, който... Може ли само още нещо? Бобо, който се затруднява, не знае числата и не може да се справи, другите трябва да му помогнат, за да се справят всички и да се научи. Аз можем да взе. Добре, хайде сега ще видим. Ето, на мене ми се падна едно. Намирам се някъде, където има числото 1. Ето тук. И си го отцветявам. След мене е Кари. Кари, хвърли. Чакай да се го читам. Имам номер 3. Номер 3 имаш. Намери където има номер 3 и започвай да отцветяваш. Аз и си Хайде, Ради, хвърли ти си. Я да видим. 5. Къде има 5? Къде си числото 5? Окей. След това е Райчка. Дай на Райчка. Моник. Ето му, Райчка, ти си хвърли. Какво да се падна? 1, 2, 3. Добре, трябва да си намериш едно сърце, където има 3. Хайде ти трябва да изчакаш да дойде от твоя ред. Къде има 3? А по-близо до тебе няма ли? Огледай по-близо до тебе. Аз виждам. Да, чудесно. Хайде, Райчка. Ето сега на живко да дадем. Ти имаш 5. Аз имам 5. Къде има 5? Точно така. Не виждаш от тебе или ти е далеч? Ако искаш, ще ги нарисуваш. Много интересно. Какво си представя, като чуе думата сърце? Сърце в букви. Сърце с букви? Ради, ти какво си представяш? Аз си представям така ние правим сърца, за да мамите те да ни обичат. Добре, Криси, ти какво си представя? Сега тя кажи номер 6. Кажи номер 6. Майката и таткото и детето. Майката, таткото и детето се вижка това какво означава. Как ще го наречеш след една дума? Защото се обичат майката, таткото и детето. Обич. Добре, ако аз те подаря едно сърце на теб, според теб това какво ще означава? Какво изпитвам аз към теб? Ама искам не ти да ми каже. Ако аз те подаря едно сърце, какво искам да ти кажа по този начин? Нищо, като думи нищо няма да ти кажа. Подарявам ти едно сърце. Не може после всички да рисуваме. Подарявам ти едно Не, сърце. Какво означава? ето ти.
Искам да ти кажа, че те къде са ми. Тимчо! Точно това означава сърцето. Обич. Обичта откъде си я купуваме? От кой магазин? От никой магазин. Тогава откъде идва тя? Всеки изпитва. Значи, обичта не идва съвсем от мозъка. Идва от сърцето, точно така. И там си стои обичта. Нарисувахме с катина малки сърца. За всеки има по едно къще. А цялото това голямо сърце означава нашето приятелството. Сърцето на Кари, сърцето на Рая, сърчицето на Нейди, сърчицето на Жижо, който не пожелава, сигурно по-късно ще го оцените, сърчицето на Бърко, сърчицето на Криси и вашите мънички сърчица, мънички частички правят това голямото хубавото сърце, което тук като обичате в нашата късма. Всички да имаме такова сърце. Аз им да направя по-малко от сърцето. Колко е голямо сърцето? Ето толкова, колкото ни обрука. Колкото им рука. Обаче, а колко е голяма обичта в сърцето? Ради, колко е голяма твоята обич в твоето сърце? Виж, твоето сърчице сви си умръчно. Твоето сърчице вътре в гърдите ти ето толкова голямо. Колко обич има в твоето сърце? Колко обичаш, мама? Обичам много. Колко? Покажи ми сърце. Бих сърца. Толкова ли обичаш, мама? Това от моя Как я събираш тая голяма обич при това мъничкото сърчице? Това от моя часовник. Това е вълшебство, това е вълшебство. Може ли аз сега колко да му обичам, мама? Безкрай пъти, като обиколим цялата земя. Толкова много. Добре, Кари, обаче виж, сви си умрука. Как е събрал тази голяма обич? Имаш обич към мама, имаш обич към тати, имаш обич към Дивна, обичаш приятелите си. Къде я събра тази? Виждаш ли колко е интересно, колко е вълшебно? Това са неща, които не се събират в сърцето, не се събират в джоба. Не си ги носим в чантата, не си ги купуваме от магазина. Те идват отвътре от нас и колкото повече ги даваме и ги раздаваме, толкова по-големи стават. Колкото повече хора обичаш, толкова повече хора те да те обичат. А тук пациента. Тя много хора да има с столове за тях. С какво трябва да го влечем, доктора? Ами с нещо бяло. Слушалки! И с сусалки! Тяна и с сусалки! И слушалки. Аз имам слушалки, но ти са на бак. Това е доктор Кари. Добре. Кари, ето ти слушалки. Не Кари, а доктор Кари. Ето така си ги сложи на врата и само когато преслушваш, тогава. Хайде, Кари, имаш сега пациенти и трябва да ги попиташ как се чувстват, защо са дошли. Жишо, ела да се наредим ние на опашка отвън в чакалнята и чакаме. От какво се Продължи да рисуваме. Ама, какво е на ръцете? Добре, а на тебе Ради? На мене има на главата много добре, а на тебе Мони? Добре. Рая? Добре, как се чувстваш нас? Усещаш ли нещо на ръце? Добре, а ти Ради? Усещам боболецките на боболецките. Как се гаделичка? Да. А тебе, Мони, усещаш ли нещо на какво? Да, усещам какво. Гаделичка. Какво? Солецките ми гаделичка. Добре. Солецките ми гаделичка. А знаете ли, можете ли да посочите на вашата докторка къде са ли сърцата, които рисувахме до сега? Къде са ли сърцата? Защото тя иска да ги чуе. Ами са ти сърца. Не е твоето сърце в пъпа. Сърчицата се намират между гърдичките. Тишете много само. Ето. Сега вече да чуем твоето сърчице. Спокойно. Чуваш ли го? Да.
искате да чуем, защото се чете. И какво мислиш, докторки, за здравето на твоите пациенти? Мисля, че не са добре. Този, който казва Там ми ми не е е толкова добре. бързо сърцето. На мене ми искат бублешките. Дай да те чуя пак. Искаш ли? Ама Таня, аз съм другия доктор, който се кара. Падна две.